Здравей, България. По традиция Мариан Станков Мундьо. Ива е няма днеска. Веднага ти обяснявам. Добро утро. Ива е няма, защото в момента Ива е на интервюто си, което ще излъчи утре, както се казва, топло-топло. Ива тази седмица, т.е. тази сутрин, се среща с внучката на Чарли Чаплин, Кира Чаплин. Едно момиче, което има страхотен клуб от почитатели и е любимка на дизайнера Марк Джейкъбс. И с достоинство представя името на дядо си в днешните времена. Между другото, тя никога не го е виждала. Не е общувала с него, защото се ражда няколко години след неговата смърт. Но тази сутрин тя ще разказва историята през очите на баба си. И разбира се, ще говори за своите велики срещи. Между другото, една от срещите е с Майкъл Джексън. Но как, защо и по какъв начин? Много интересна история. Сега в момента казва подробностите. Кира Чаплин е тук за Сине Либре, този фестивал, който е за кино, което екранизира книги. И тя ще бъде част от журите, защото от тази година фестивала вече е с конкурсна програма. Така че всичко около нея, живота, какво означава да живееш като продължение на един от най-великите артисти на всички времена, Ива утре топло-топло ще го изкара от фурната и ще ви го представи точно в 10. В други ден, в неделя, в твоята рубрика в Събуди се, среща с Камелия Тодорова, която всички си мислят, че познават, само че ти преди да започнем разговора ми каза поне две имена, с които не подозирах, че има невероятни истории. Камелия Тодорова в един живот за 10 сигурно. Робърт Де Ниро, Фреди Меркюри пресичат съдбата и по един или друг начин. Разбира се. И другото ти го знаеш с детайлите. Виж, ще ти кажа, от това интервю. Ако си представим живота на Камелия Тодорова, представете си, то е като скоростно пускане с скоростно влакче в Луна Парк. Тя е трябвало да започне живота си от няколко пъти. И надолу, и нагоре. И нагоре, и на въртележката. В края на 70-те и началото на 80-те, тази изумителна красавица, буквално, защото аз ще пусна снимки, изумителна красавица, която толкова леко жонглира и с киното, и с музиката, всъщност става популярна. Един от филмите, които буквално изстрелят на върха, това е Търновската царица, филм, в който тя си партнира с Стефан Данаилов, и ще разберете колко важно е партньорът ти да се целува добре с теб по време на интимните сцени и колко е добър в целуването Стефан Данаилов също. Иначе, една невероятна среща с Робърт Де Ниро, една невероятна среща с Фреди Меркюри. Това пропуснати възможности ли са или дадени или оползотворени в живота? Не. И двете възможности под една или друга форма заради различни обстоятелства и хора просто не успява, т.е. тези птички, много птици на тези рамена са кацали там. Но истината е, че тази жена е имала, тя била всичко. Тя била Търновската царица, тя е била певицата с уникалния глас, който във времената на популярната музика е пяла поп, а не естрада. Тя беше и кандидат за вице-президент. Дори, да. Дори ще коментира и политиката сега. Откъс Но сега. Да видим откъса сега, да. Съпругът ви, покойният продуцент Майкъл Кунсман, как започна всичко с него? На майтап. Той дойде да се запознае с мене по времето, когато аз снимах филма «Прилив на нежност». Той беше открил телефона ми и се обадил на брат ми. Дойдоха посред нощ в Коц Делчев, за да ме пита дали бих искал да участвам в него филм. И аз му казах, че нямам нищо против. Филмът е за Марлене Дитрих. Марлене Дитрих ще си играе от неговата съпруга. Аз ще играя съпругата на продуцента на Марлене.
Марлена Дитрих. Впоследствие всичко това се оказа фалшименто. Въпреки всичко, това не ми попречи да се влюбя в него и да му повярвам, че ме обича. Заради запознанството ми с Майкъл, започнаха да ме следят и да ми контролират живота изцяло. Подслушваха ме навсякъде, но това още повече ме накара да искам да замина. Вие как разбрахте, че ви подслушват? Те искаха да ме вербуват. Те си ме вербуват. Те очакваха, че аз ще свърша някаква работа. Това ще ви направят агент на държавна сигурност. Да. Но се оказа, че в последствие съм лошо избрана. Не ви ли търсиха в Германия, там където сте живели? Не. Какво ви обещаваше Майкъл Кунсман? Световна слава? Милиони? Не толкова милиони, колкото световна известност. И нещата по принцип бяха тръгнали на много позитивно. До момента, в който неговия лична съдба компрометира моя имидж. Не на време и по-мудо идея. Днес може ли да кажете, че той е бил любовта на вашия живот? Плачех, пиех и правех песни. А с Фреди Меркюри, кога всъщност започна така по-близката ви среща? Кои са думите, които никога няма да забравите от Фреди Меркюри? Be yourself. Както каза, влакчето и нагоре, и на и надолу, на парк, ще го видите официално в 10, след 10 часа в неделя, само в Събудица, така че две кралици, събота и неделя, две абсолютни кралици. Така че гледайте и в Събудица рубриките на Мондьо и на Ива Софиянска-Бошко.